третата година той вече се състезава в националното първенство на България при аматьорите и печели приза шампион на България при аматьори. Голден Вест е източно-български кол, кастрат и с Дидо през последните години направиха чудесен тандем. Деян Попов се движи чисто. Гол натрупа доста ручина през тези 5 години. Следващата Светлозар Славчев с кобила Пипа. Пипа е 4 годишна, много по-висока. Също така първи старт в публика в празнична обстановка. Да. Нека да видим какво ще покажат нивата. Ще направи един реграл скок, след което се насочва към начало.